виждате, през последните дни всички ставаме свидетели на какви цени на тока на борсата става въпрос. Стигна се до там за бизнеса. Стигна се до там да има цени по 1000-1500 лева за мегаватт час, което на киловатт час прави по лев и 50. В тази връзка ние от Възраждане днес ще внесем в деловодството на Народно събрание проект на решение за удължаване на компенсаторния механизъм във връзка с високите цени на електрическата енергия за небитовите крайни потребители. Иначе казано, ще предложим удължаване на компенсациите за бизнеса във връзка с високите цени на тока до края на годината, като ще предложим и тавана на цената от 200 лева, какъвто се прилагаше до момента, да падне на 180 лева, като това да бъде една допълнителна подкрепа за бизнеса. Утре, през утрешния ден, в четвъртък ще има и комисия по енергетика, така че ще предложим това решение да влезе в дневния ред на заседанието като извънредна точка, за да може то да бъде прието, евентуално ако има воля от останалите политически сили, до края на месеца, за да могат бизнес потребителите да си получат компенсациите за месец юли. На всички е ясно, че бизнесът трябва да бъде подкрепен, тъй като бизнесът е гръбнакът на една икономика, на една държава. Всички сме свидетели за туристическия бранш, че е поставен буквално на колене заради високите цени на тока в момента. Туристическия бранш, който дава на българската държава 17-18 до 20% от брутния вътрешен продукт. Не можем просто да стоим и безучастно и да станем свидетели на фалита на фирми, на хора останали без работа. И в тази връзка считаме, че е важно да ги подкрепим, да има бизнеса една стабилна, прогнозируема среда, в която да може да мисли за това как да развива своята дейност, а не каква ще бъде цената на тока през утрешния ден. И се надяваме останалите политически сили да подкрепят този наш проект на решение за удължаване на компенсациите до края на годината при таван на цената 180 лева. Не е ли редно най-после да се сложи край на спекулацията с тези цени на тока, защото иначе само си помагаме на бизнеса, спекулантите продължават да спекулират? Аз ще поставя друг въпрос. През последните 2 години всички говорим за спасяване на бизнеса, за таван на цените за бизнеса на свободен пазар. А в същото време бутат българските домакинства отново към свободен пазар. Ще поставя въпроса, кой го прави и защо го прави? Това е следващия въпрос. Ние от Възраждане знаете нашата позиция, сме абсолютно против излизането на домакинствата на свободен пазар, защото виждате, че ние бизнеса едва успяваме да спасим. А спекулантите с по един лаптоп? Ако дойде при Възраждане, готови ли сте да опитаме? Коментираме темите на друг брифинг, сега говорим за нещо изключително важно, за цените на тока и за това, което се случва, така че ако имате въпроси свързани с нашето проект решение за цената на тока и подкрепа на бизнеса, на малкия и средния бизнес, не само на големия бизнес, ще отговаряме на въпроси. Тази подкрепа ще струва колкото е нужно, за да не фалира бизнес, защото бизнесът в крайна сметка осигурява данъците, осигурява работна ръка. В момента държавата има възможност да го поеме. Нека не забравяме, че в момента всички тецове, цялата система за производство на ток работи на пълни обороти. Така че средства има, реално скъпата цена на тока, бизнеса го плаща, просто трябва да върнем. По предварителни разчети наши на Възраждане, около 136 милиона лева. Преди известно време се заговори, че комисията за регулиране трябва да бъде премахната и да няма такъв орган. Съгласни ли сте с това нещо? И според мен лично трябва да има такъв орган за регулиране. Как може на европейско и държавно ниво да остане тази комисия, така че да бъде регулиран пазара на тока? Такава комисия задължително трябва да има по европейските регулации. Така че няма да го коментираме повече този въпрос. Трябва да има и това е регламентирано по международните договори на България. Други въпроси? Благодаря. След като изчерпахме тези теми, все пак има и други на дневен ред. Казуса с изпращането на Николай Ненчев като заместващ временно изпълняващ длъжността посланик в Украйна. Знаете, в момента има спор между президентството и служебното правителство. Вие какво смятате? Ами вижте, на дипломатически език това какъв човек изпраща в дадена държава казва всичко. Когато украинската държава ни прати такъв посланник в България, обиден за нас, логично е ние като държава да изпратим такова лице, каквото е този, който в момента е временно изпълняваш. Човек назначаваш като министър лица със съмнително минало, е нормално да прати България в Украйна. И още една Благодарим. вече третия мандат. Няма какво да коментираме, там президентът трябва да реши.